Хора, сега ще си продавам играчите, както ви обещах. Хора, казах ви, продавам всичко. Ето, продаваме първи. Всички ще продавам, напълно всички хора. Защото така съм решил. Todo cup. Ето хора, от сега мога да ви кажа нещо. Про английски отбор и тук всичко английско ще пускам вътре. Това от английската. Карам го вътре. Хора, така ще бъдем, Обаче ще имаме да търсим играчи. Така. Тук ще търсим играчи, като гледам. В трансфер маркета. И след малко ще се върнем, като видите какво съм сътворил. Чао! И хора, ето, както виждате, това отбора, който построих, който мисля, че ще ни осигури добра победа. Ето това отбор за мен. Да, нямаме такива отдолу. Те са от по-други държави. Те аз се сънях по-те. Директно ще ми ги дадох от играта. Само е това май, че съм го взел рейтингър. И е това. Съм ги взел наем. Но те ще ми ги дадат сигурно след някоя годинка, защото няма да и трябват. Или пък ако ги развия, ще и трябват. И хора, просто вижте какво построих. Значи, на вратата. Опа! На вратата май ще ми трябва друг вратар. Да, това ми намалява 10 chemistry. Така че ще се върна след малко пак. Извинете.
И здравейте, връщаме се отново. Но вратаря, който купихме, заменихме за Силвър, този си го слагаме на резерва. Дори този да е по-добър, купихме Серхио Ромеро. Серхио Ромеро, дори да е с по-малко кемистри, според мен той е 300 пъти по-добър от някакъв друг. Така, да почнем отзад. На вратата Серхио Ромеро. На вратата. Отдясно Ноум от Уотфорд. Серхио Ромеро от Манчестър Юнайтед, ако не знаете. Проут, пак от Уотфорд. Давидсън от Хълк Сити. Дейвидсън, това вече е Дейвидсън от Тотман. По средата играе Кейте. Канте, обърках ви. Отдясно играе Ондеминдие. Така аз го прочитам, защото не ми е много познат игра. Тоест познат ми е игра в много мои любими отбори, но не ми е толкова познат, за да съм го запомнял. Но е добър играч според мен и може да стане добър отбор от него. Де Йонг от Стоук Сити, от Лестър е Канте. Дейвидсън от Тотман. Де Йонг е от Нюкасъл. До него просто същинския ужас, който от мен трябва да белези също с Указаки. Това е Указаки, после ще ви го представя. Уиналдум, хора. Просто този човек е уникален. Това е Уиналдум. Ето го. Пионер. Този човек правеше просто невероятни неща в Тотман. Дейвид Пионер. И според мен ще ни върши работа. Ето. Това също е същинския най-големия ужас в нас. При нас. Това е Оказаки. Просто Оказаки е невероятен, хора. Кажете ми човек, който може да замести Оказаки. За тези пари, които има. Плюс, че трябваше да купувам и други играчи. Кажете ми човек, който може да замести Оказаки. Никой. Това е шестински ужас напред. И взет за... Че малко ще ви кажа. Взет за 1420. Просто уникална покупка. Уникална. Както виждате, преди играхме 4-4, май 3. 4-4-3 или с други отбор. Не, да, 4-4-3 играхме. Само да видя. Не, 4-4-2 играхме с миналия отбор. А с този отбор се правим същински ужас. Това е най-същата схема, обаче малко по-различна. Заето тази с споко. 4-4-2, 4-5-1. Просто уникално. Хора, това ще бъде всичко от този клип. В другия клип ще изиграем матч с същинския ужасен отбор. Този отбор, ако го имаш в английската висша лига, с същите играчи, ето и с тези отдолу, може да си кажеш направо победа и пеем само за победа. И това ще бъде всичко, хора. Поздрави за най-новия отбор. Да пиете за той нещо, да пиете и да се радвате. До скоро. Аз бях Дарк Пул, ще се види в другия клип. Чао! И лайквайте клиповете.